света, Тройка, помилуй ни, Господи, Господи наш, Божия, Божи, попрости нашите беззакония, свети, посвети, изцели нашите немощи на Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Твоя, на изпълна любов. И ние пресно веки веков, амин, Отче наш, живеещи на небесето, да свети се име Твое, да прииде слава Твоя, да бъде воля Твоя, яко на небеси и на земя, хлеб наш насъщен дай нам днес, остави нам дълги наши, ако те не оставляем дългом наши. Не въведи нас в изкушение, избави нас от лукавия. Защото е царството и силата и славата на Отца и Сина и Святаго Духа, сега и винаги, во веки веков. Амин. На Господа се помолим. Господи Боже наш, на Тебе се молим, от Тебе просим да се отчастват на цепите върху ръбът и името Александър и да се отпечата кръстът във видролния Твой син в сърцето и помишлението му, за да отбягва суетата на стъси и кровъж, замислено нагледа след Твоите повеления. И дай Господи отсечено да остане от име върху него, като бъде съединено удобно време. Святата църква, съвършен спраща на кръста Твоето живее по заповеди, запази печата неполезен, да получи бъдетото на светите в казват. Благодаря Ти, любите от Твой син, който се благословен заедно с светия и благие живота, с който всяка на векове. Амин. Радвай се, благодатна Божия, девощи от Тебе, сега слънце на правата Христос Бог наш, който те същава, набира се на мрака си, да си ти стаче, праведник, който се прегърнал с нашите души, даряваш нам възкресение. Бъдни ме дръпчеш към мен, не ме гледаш, за да ме направя кръст. Опа! Вие сте късни. Може. Той е кръстен. Не, значи не може. Паща го. Ако беше по-долу от 12. Господа се помолим. Господи, помилуй. Господи Боже на истината, от Твоето име, от името на родница Син, Святия Твой Дух, възлагам ръката си върху ръба Ти Александър, който се удостоил да прибегне на Святото име и да се запази по слона крилете. Отстради от него старателна заблуда, изпълни го с вяра, надежда и любов към Тебе, за да познай, че си Бог, истинен родният Твой Син и Господ наш Исус Христос, Святия Твой Дух. Дай му да посърчи Твои заповеди, да опази огонното на Тебе, защото ако човек според Ти неща, ще живее чрез тях. Запиши го в книгата си на живота, съедини го с тавото на следствие, да се прославя в него Свято име, името му възлюбените Син Господ нашего се Христа и животрящия Дух. Нека очите винаги му стоят гледат на него, ще да чува на молбата му. Разсуди го дата на тето му, всичко му потомство, те величая, като се поклани и слави великото вършено му името, което да те хвали винаги през на живота си. Защото Те успява всяка небесна сила и Твоя славата на Отца и Сина и Святаго Духа, сега винаги во веки веков. Господа се помолим. Господи, Съвод Божия Израиля, който изцеляваш всяка боля, всяка немощ, мислно победни, на ръба си потърсти и издиви и порогни от него всички действия на дявола, запрети на чисти да бъдеш и го издени ушипорението на Твоите ръце, като силното действие, смъжи скоро ръсната под нозете му, дай напреждават над него и на нечисти боговете, получавай като Тебе милост, да се открие безсмъртни Твои тайни. И слава да прави на Тебе Отца и Сина и Святаго Духа, сега винаги во веки веков. Господа се помолим. Вечни млади Господи, който се трудил човека по своя образ и подобие, си му дал възможност за живот вечен, после като отпадна с греха, не си го презрял, аз се водил, че се свърчила, че Духа става спасението на Христа Твоего, спасението на света. Сам Ти приемим дето царство, Твое създанието и Вашето робство на врага, отвори очина на носия в него просвета на Евангелие. Привържи към живота света ангел, който го избавя всеки замисъл на врага с лоша среща, пладиш му нощно видение. Но всеки лош чрез дух, който иска за него за църква. Но не се клонят чрез дух, който иска да го съсвам. Но не му се клонят чрез дух, който иска да го съсвам. Дух труда, дух на нощта, дух на служение, всяко служение, но нуждае всяка неща, която се върши, унижание от дявола. И направи го разумно в Отца на Святостта, Духа Твоего, почтен член, със последен син, наследник на царството, живее по заповед, запази печата непориден, дадет на запитания да получи възможно на светите в царството. По благодателността да е човек любен, синон, син с Год се благовен, заедно с светия благие, да траш Твой Дух сега винаги во веки веков. А обрани се камен сега. Камен, думата учи. Ще ми отговаряш на въпрос, аз ще дам и отговор. Отричаш се от сатаната, от всичките му дела, всичките му ангели, всичките му жените му горе скачи. Отричам се.
Отричаш се от сатаната, от всичките му дела, всичките му ангели, всичкото му жената гордост. Отричаш се от сатаната, от всичките му ангели, всичкото му жената гордост. Отричаш се от сатаната, отрекох се. По-смело те да... Аз не мога да чуя, пък Господ ще така. Отрече се от сатаната. Отрече се от сатаната. Духни, при на него ще вдугнеш, ще дойдеш на детето и ще кажеш долу на сатаната вече. Така. Обърни се насам. Това ще знам какво си, това ще бъдеш. Съчетаваш ли се с Христа? Обаче съчетавам се. Съчетавам се. Съчетаваш с Христа. Съчетавам се. Съчетаваш с Христа. Съчетавам се. Съчетали с Христа. Съчетах се. Съчетах. Съчетали с Христа. Съчетах. Съчетали с Христа. Съчетах. Вярваш в Него, говориш, вярвам в Него, Той е цар и Бог. Вярвам в Него, в цар и Бог. Вярвам в един Бог, който съдържи творението на небето и на земята на всичко видимо. Един Господ Исус Христос,